Здравейте, приятели! Аз съм Виктор и днес ще ви покажа как от Stellarium да вземете координати за Нина. Първото, което трябва да направим е да направим две-три прости настройки на Нина и Stellarium. Отидете в Stellarium, отворете менюто отляво и натиснете на Configuration Window. След което отидете на Plugin и намерете къде е Remote Control. Чекнете този бокс и рестартирайте Stellarium. След като го направите, се върнете пак тук, отидете на Plugin Remote Control, натиснете тук и чекнете също тези две бокчета. Това са настройките за Stellarium. Настройките за Нина са, като отидете на Options, Equipment и ето тук Planetarium да сложите на Stellarium. Това е абсолютно всичко, което трябва да направите. След което се връщаме на Stellarium и вече си избираме обект от нощното небе. Нощно, защото през деня не може да снимаме. Така, избираме си примерно някоя мъглявина. North America, не, айде да е нещо по-сложно. Примерно, ето тук няма нито едно именце на този регион. Натискаме си за камерата и се връщаме в нината. След което отиваме на фрейминг и си взимаме координатите директно от Stellarium. Само като натиснете, изчакваме мъничко и ще ни се появи ето тук. И готово. Трябва да сме си въвели параметрите на камерата и телескопа. Това са моите. Избирам си нещо от тук. Ако не ми харесва как е ротацията на камерата, правя го така. И готово. След това тук съм 8 градуса, това е доста голямо поле. Съм си задал 8 градуса, може да го направите по-малко да е и по-голямо, но колкото по-голямо ви е полето, толкова по-бавно ще зареди. След като сте готови, сте си избрали обекта. Ако използвате Нина, знаете как става. Даваме Simple Sequence и сме почти готови. Благодаря ви за вниманието. Ако имате някакви въпроси или не се видим на някоя звездно парти, може да пишете в коментарите. Пожелавам ви приятна вечер и чисто небе!